Ама сега с моите гости тук в студиото. Иван Брегов, правен експерт в Института за пазарна икономика, и Людмил Рангелов, адвокат, юрист, на когото разчитаме в различни казуси. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Сега ще ви попитам конкретно за това, не е ли смущаващо толкова лесно да може човек да си сменя егенето и така да заличава разни свои криминални прояви, защото целта вероятно е била в тази посока. Но първо искам да ви попитам, като теглите чертата от всичко, което се чу, изказа, прокуратурата така влезе на проверка, изключително сериозно впечатление направи изявлението на Борислав Сарафов, временно изпълняващия длъжността главен прокурор, че видите ли, понякога то ние не искаме, нали, едва ли не така да случва, но уличната справедливост ни изпреварва. Как ви звучи? Айде, спирам до тук. Как ви звучи на вас? Сега, дефиницията за справедливост предполага държавата да е единствения орган, който може да въздава тази справедливост чрез съда. Това е терор по някакъв начин и липса на държавна власт. И от думите на виш държавник звучи абсурдно. Безспорно не го подкрепяме, а колкото до проверката в Софийската районна прокуратура, това би следвало да е дейност, която да се извършва регулярно от инспектората към Висшия съдебен съвет. Ако отворите сайта на инспектората, там докладите от проверки са публични и те се занимават основно с дребни неща, като броене на срокове и нищо по същество. Само да отварям една скоба, тъй като виждаме тези кадри в момента, и ви питам, по такъв начин ли трябва да се влиза на проверка в Софийската районна прокуратура? Защото и такива коментари имаше от страна на мои колеги за това, че не е необходимо по този показен начин да се случват проверките. Разбира се, че не е необходимо. Даже това е... Изпращат се документи по имейл, доколкото разбрах, или по някакъв друг начин. Те, закон за съдебната власт дава две възможности за проверка. С риск да се повторя от преди малко. Да. Едните проверки се правят регулярно и планирано от инспектората към Висшия съдебен съвет. Другите се правят от горестоящата прокуратура. Градска може да поиска проверка на районна, апелативна може да поиска проверка на районна. И това става по един вътрешен начин с изземване на дела и с наблюдаване на администрирането на делата. В случай обаче се отклонява вниманието и се отклонява въпроса защо прокуратурата по-рано не се е заела с казуса на Мартин Божанов. Интересният въпрос обаче е и защо? Защото основните разследващи функции не са в прокуратурата. Прокуратурата може да извършва разследване и да го ръководи, но защо и в МВР толкова години се е мълчало? Излязоха казуси на измамени лица, на пострадали хора, които са били мачкани и в МВР, което показва, че тази история трябва да бъде проследена нагоре по политическите етажи, защото без политически чадър това не може да се случва нито в МВР, нито в прокуратура. Сега, хващам се за думите на господин Брегов, адвокат Рангелов. Първо, стана ясно, че в началото си мислихме, че Мартин Божанов е осветлен като образ в разследването на антикорупционния фонд. Затова разследване прокуратура, то е от преди две години. Защо прокуратурата не се е самосезирала от преди две години? Очевидно, има нещо. Не се е сезирала. И второ, извинявайте, Лора Крумова преди много години по-рано, всъщност този човек ние го видяхме в кадри, за когото се твърди, че е извършвал имотни измами. Какво се, защо? Какво се случва? Този човек го познавам бегло, защото по това време защитавах нотариус Крашевски. Това е много интересно. По първото дело срещу него, да, което беше. И той се въртеше там в кантората, това лице, Мартин Божанов се въртеше. В кантората даже не знаех името му. Името му научих по-късно, когато след като той открадна това именно първо дело на нотариус Крашевски, той го открадна от адвокатска стая на Висшия касационен съд. На Върховния касационен съд, извинявайте. И след 2-3 години, когато вече го заловиха, тогава научих и името на това лице. И явно той се е развил дълго, развивал се е дълго и очевидно необезпокоявано, за да стигне от дребен измамник, който се занимава преди всичко с автомобили, нали, от начало, за да стигне до крупни имотни измами. Вие казвате, откраднал е дело... Да, такава сюжетна линия се разказа. Да, това е реален, места, това е реално. Да. Но реално постановено е реално ли някаква присъда, някакви последици? Оправдан. И аз това питам. Ако е оправдан, как и защо и кой?
Ще разберем ли някога? Го оправдава. Ами, как, защо, ние сме го разбрали. На първа инстанция го оправдава бивш ръководител на специализирания съд административен. На втора инстанция присъдата е потвърдена от състав, мисля, че е да Владимира Янева в градски съд. Така че и делото се намери. Това, което е публично известно, да, на този етап. Ясно, доста странни са мотивите. И тук е големия въпрос, нали, след като едни мотиви не съвпадат с фактите, е трябвало някой да накаже или да изиска, или да преразгледа, или да възобнови това дело. Има такъв процесуален ред уреден в НПК. Но това всичко не се е случило. Може би този първи успех в контактите с правосъдието го е окуражил, за да стигне до такива нива, до такива възможности. Господин Брегов? Вижте, Мартин Божанов той в момента е удобен с това, че е мъртъв. Много, ако забелязвате, сега се налага един политически сюжет, в който виновните са или мъртви, или бивши ръководители в прокуратурата и в съда. Но връзката се прекъсва до там. Не се пита за настоящите. Което е много удобно извинение. Хора като господин Божанов е имало, вероятно и ще има. И те не са само на това високо ниво. Те са междинна станция. Като практикуващ юрист, и аз съм ставал свидетел на неща, които ми съм дочувал, че паралелни структури в съда и в прокуратурата извършват този тип услуги от най-дребно ниво. От деловодството на съда, през администрирането на делата, през определени съдии, през определени ръководители в съда и в прокуратурата. И именно тази паралелна власт определя какво ще се случва в държавата. Идеята, замисъла да бъдат направени някакви промени в съдоустройството, беше да бъде прекратена тази власт. Дали ще се случи, не знам, защото изменението на основния закон е нещо много различно от практиката по прилагането и на тези текстове, и на предстоящите изменения в закона на съдебната власт. И когато има вече реален ефект, можем да кажем, че има някаква реформа или промяна за по-добро. Сега, очаквате ли нещо да свърши тази временна комисия? Генерал Атанас Атанасов, още в кулоарите на парламента миналата седмица, каза пред журналисти, че има един списък, един вид пълен списък на хората, които са посещавали магистрати. Този частен клуб на Мартин Божанов, СС, мисля, че се да, казваше. СС. След това от две години така относително не работи и колеги журналисти ходиха на място. Затвориха специализирания съд. Обаче генерал Атанасов пред Лора Крумова каза, ами тот списък образно казано, изпратен му е, но му изглежда достоверено като информация. Да го подаде в прокуратурата. Да, какво? Законен повод за разследване би било това. Ето генерал Атанасов да излезе и да каже, това е списъка, който аз получих. Получи го по този и този канал. Моля прокуратурата да образува проверка и оттам вече да се види има ли данни или не. Като той казва, че има и хора от Върховната касационна прокуратура в този списък. Чудесно. Знае как се пише сигнал да действа. Опитвам се да видя дали е заявил, че това нещо е изпратил към прокуратурата. Оставам с впечатлението, казва той, че изпълняващ функциите главен прокурор също разполага с тази информация. Значи тук говорим само на база впечатления. Защото в този материал, който получих, основна сцена на действията е районната прокуратура в София. Оттам генерал Атанасов прави заключението, че заради това идва на този фон и проверката в Софийската районна прокуратура. Още нещо обаче. Вчера също в предаването на Фокус. Голям интерес гледах материала на колегата Евгений Генчев с Николай Неделчев, който е един от активните българи, задаващ въпроси на българските институции. Там беше коментиран също този въпрос по отношение на частния клуб и самият господин Неделчев обяви, че най-лесно от четците на сградата на входа на този частен клуб може да се изтегли информацията за хората и за броя им, изобщо да се изготви някакъв списък. Така да обаче пък в този частен клуб на практика проверки, обиски и влизане действията се случиха 5 дни, ако не се лъжа по-късно. И 6 това, даже, да. Може ли да се влезе в хипотеза за някакво умишлено забавяне на действията? За да се прикрият някакви следи, знам ли и аз? Има и такива хипотези. Ами или е някаква тежка немарливост, защото наистина това впечатлява. 5-6 дни след събитието, след смъртта на Мартин Божанов, едва тогава влязоха в този клуб. Очевидно този клуб е едно място, където са се
вършили подобни договорки и подобни срещи са ставали. И аз не съм съгласен, че те са свободни хора, прокурорите и съдиите, и могат където си искат и каквото си искат да посещават. Значи те са длъжни да спазват някакво приличие. Освен това, органите на МВР в района, в който съществува този клуб, в продължение на години е трябвало да разберат какво се случва вътре. Това е задължително, независимо дали е клуб за среща на съдия или е клуб за разфасоване на наркотици. Това е задължително. Ако е вярно, че там е имало и полицейски патрулни коли от време на време, те не просто трябва да пазят някакъв ред на улицата, те трябва да знаят и кои хора влизат вътре. Хората винаги са важни, нали? Не излиза никаква такава информация. Въобще всичко, което се случва, е толкова повърхностно, не дава никаква надежда, не дава на обществото, че в дълбочина ще се стигне до разследване и изясняване. Добре, господин Брегов, вие какво мислите? Вижте, ако се разплита този казус в детайли, може да се започне от това, хора от първо районно ли са били тези полицейски коли там. Николай Стайков от Антикорупционния фонд мисля, че извади една снимка, на която може да се прочете регистрационен номер на автомобил полицейски. И ако може да се прочете регистрационния номер, вече ще се види първо районно ли е това, кой е бил шеф на първо районно, кои са били разследващите, кои са били охранителна полиция към първо районно. И оттам може да се тръгне стъпчица по стъпчица по стъпчица, за да се установят тези неща. Друг въпрос е дали има политическа воля да се направи, защото начело на институциите не стоят хора, които биха допуснали това. Голямата щета, която обаче носи този казус, и в съда, и в прокуратурата, тези системи все пак работят. Да, някой път избирателно, някой път бавно, някой път не с най-доброто качество, което очакваме. Но сега се хвърля сянка върху работата на редовите съдии и прокурори, които съвестно си изпълняват службата. И трябва някакси да им помогнем те да оцелеят в тази система. Едно такова разследване или парламентарно изслушване може да спомогне този процес. Аз лично не съм убеден, че има кой да го извърши по ясни и задълбочени правила. Сутринта завършваме темата. Искам да ви попитам, според вас това някакви естествени процеси ли са в системата? Защото по подобен начин с тези две думи естествени процеси бившият прокурор Кокинов говори и определи ситуацията. Е как? Ако това са естествени процеси... Че има лобисти. Това, че съществуват такива процеси, е безспорно и случаите, които го потвърждават, са многобройни. Но това в никакъв случай не са естествени. Какво означава лобист в съдебната система? Лобисти може да има във всяка друга икономическа и други сфери, но лобист в съдебната система просто... То е... Ако не е престъпление, то е на границата на престъплението. Ето думите му пред бити ви са следните. Това очевидно е поредният голям измамник с по-голям оборот. В съдебната система винаги са се навъртали подобен кръг лобисти, които са обещавали планини от храброст на клиентите си срещу различен вид възнаграждение. Това до някъде е естествен процес. По-важно е самата система да ги разкрива и обезврежда. Ами, ние сме го приели за естествен процес, но сам по себе си той не е. Но очевидно така работи паралелното българско правосъдие, ако мога така да го нарека, за да не обиждам хората в системата, всички да ги слагам по този знамената. Финално изречение от вас, адвокат Рангелов. Този случай е една голяма катастрофа за съдебната система. С размерите на 8-те джуджета, ако не и по-голяма. И притеснението ми, че тя ще бъде подценена, неглижирана, ще остане без изясняване в дълбочина и най-вероятно конкретни съдии, прокурори, а и адвокати няма да стигнат до ниво на разследване дали и какви престъпления са извършили около контактите си с този човек и с други хора, подобни на него. Благодаря ви, господа. Замислих се от последното изречение на адвоката Рангелов, че и за 8-те джуджета нямаме... Не, там проверката не стигна за сега. Нищо, или имаме дисциплинарна дейност, продуцирана от изпълняващия длъжността, която може би не е върху правилните лица. Благодаря ви много, господа. Темата ще продължим и да следим и да я анализираме в студиото на Твоя ден. Сега следват новините.